Здравейте! Днес ви каним да се присъедините към нашето 7-дневно предизвикателство за създаване на нов навик. Науката показва, че ключът към успешното формиране на навици е да направите първата стъпка възможно най-малка и лесна. Нашите мозъци не обичат драстични промени, но могат да се адаптират постепенно към нови модели на поведение чрез микродействия, изпълнявани последователно. Всеки ден включва микрозадача, която отнема не повече от 3 до 5 минути. Можете да изберете какъвто навик желаете да развиете, от медитация до физическа активност. Ден първи е посветен на осъзнаването. Вашата задача – изберете един малък навик, който искате да развиете. Запишете точно защо този навик е важен за вас. Определете конкретна котва, съществуващо действие, след което ще изпълнявате новия навик. Например, ще медитирам за 1 минута всеки ден, след като си измия зъбите сутрин, защото това ще ми помогне да започвам деня с по-голямо спокойствие. През втория ден подготвяте вашата среда за успех. Премахнете поне едно препятствие пред новия навик. Добавете един елемент, който улеснява изпълнението. Подгответе всичко необходимо предварително. Пример: за моята сутрешна медитация ще намаля препятствията, като поставя възглавница за медитация до леглото и ще инсталирам приложение с таймер на началния екран на телефона си. Ден трети е първият ден на действие с микронавика. Изпълнете избрания навик в най-малката възможна форма – максимум 2 минути. Отбележете изпълнението в дневник или приложение. Празнувайте успеха с малък жест на награда. Ключово за този ден, навикът трябва да е толкова малък, че да изглежда почти смешно лесен. Това не е за постигане на резултати, а за изграждане на невронните пътеки. На ден четвърти развивате самосъзнанието. Изпълнете микронавика отново. Този път обърнете внимание на физическите и емоционалните усещания. Запишете едно изречение за това, как се чувствате преди, по време на и след действието. Това упражнение помага на мозъка да асоциира позитивни усещания с новото поведение и засилва мотивацията. На ден 5 свързвате микронавика с по-големи ценности. Изпълнете микронавика. Размишлявайте за момент как това действие подкрепя важна за вас ценност. Визуализирайте за 30 секунди как този навик, практикуван с времето, ви приближава към желаната идентичност. Пример: тази едноминутна медитация ме прави по-осъзнат човек и е в съответствие с моята ценност за балансиран живот. Шестият ден добавя социален елемент. Изпълнете микронавика. Споделете опита си с поне един човек или в онлайн общност. Поканете близък приятел да ви бъде партньор по отчетност. Изследванията показват, че социалният ангажимент значително повишава вероятността за поддържане на нов навик. На последния ден планирате. Изпълнете микронавика. Създайте прост план за продължаване през следващите 3 седмици. Определете 2 потенциални предизвикателства и планирайте как ще ги преодолеете. Психолозите наричат това планиране на изпълнението и то значително повишава успеха при формиране на навици. Поздравления! Вие поставихте невронните основи на нов навик. Помнете, промяната не е момент на магия, а ефект от малки последователни действия. Започнете предизвикателството още днес. Разгледайте и безплатните ресурси след видеото. Споделете вашия опит в коментарите и не забравяйте да се абонирате за още психологически инструменти за личностно развитие.